Сега се връщаме към фалшификатора на шофьорските книжки от Благоевград, Борислав Иванов. След лудо преследване, скъпи приятели, съвместно с полицаи, Боби Ваклинов го сгашни в момента на поредната му измама. Де се срещата на с един, всъщност от полицаите, участвали в акцията, за да разберем какво ще се случи от тук нататък. Да видим. Да видим се. Какъв е проблемът и защо се обърхте към нас? В Фейсбук видях една група, че предлагат книжки. Шофьорски книжки, да. Влизаме в контакт с въпросното лице, което предлага шофьорските книжки. Същия се подвизава под името Мартин Русев. Заявяваме интереса си към продуктите му. Той ни уверява, че документите са напълно легални и фигурират в регистъра на МВР. Сигнализирахме на МВР за схемата, по която работим, и организираме съвместна акция. От един месец комуникираме с теб по Skype и сме си поръчали шофьорска книжка. Истинска ли? За какво говоря? Или е фалшива? Документи за повърка. А така, опа! Интересен ти мен. Виждате, скъпи приятели! Здравейте, скъпи приятели! Това съм аз, Боби Ваклинов. При нас е представител на Главна дирекция Национална полиция, от когото ще разберем повече подробности за калпазарена с шофьорските книжки. Благодаря на колегите от Първо районно, столичното. Беше установено лице като изпращач на пратка с съдържание, което не би трябвало да бъде там и не би трябвало той да го изготви. Благодаря на тях установена тази самоличност и при нас в Главна дирекция Национална полиция започна работа по това лице. Съвместна работа, за да заловим този вагабонтин. Благодаря на цялото това действие беше задържано лице, за което има информация, че са причастно към цялата тази незаконна дейност. Работихме успешно, смея да твърда. Много перипети, Благоевград, Дупница и в Кюстендил беше кулминацията. Какво може да се случи с този нехрани майко? Да се надяваме ли, че може да търка нара за това нарушение? Към настоящия момент има образувани две досъдебни производства, които са свързани с неговата дейност. Едното си е в Благоевград, другото е в Кюстендил. И това е за престъпление по член 308 алинея 2, изготвяне на неистински официални документи. След като го сгащихме съвместно, за колко време той прекара в ареста? Задържането по закона за Министерство на вътрешните работи е в срок до 24 часа. С лицето съвместно с колегите от ОДМВР Кюстендил са извършени действия по разследването. Те първо ще се установява от колегите размера на неговата престъпна дейност. По какъв начин? Как точно този калпазанин е правил фалшивите шофьорски книжки? Установеният механизъм към момента е следния. През социалната мрежа Facebook от различни профили се публикуват обяви, като профилите се сменят през известен период от време, тъй като или са блокирани, или са свалени след докладване към администраторите на социалната мрежа. След това, чрез Skype се осъществява контакт с лицата, които имат желание да им бъдат издадени такива документи. И в последствие, в повечето случаи, лицата не получават абсолютно нищо. Има ли информация колко книжки към момента е направил и колко суха пара е заработил? Тъй като се водят действия по разследване, информация може да получите от компетентната прокуратура по съответния ред. Скъпи приятели, продължаваме да следим случая с нехрани майкото с шофьорските книжки, а вие не се доверявайте на подобни обяви, понеже господари на ефира и МВР ще почукат и на вашата врата. Знаете, че няма измъкване. Това е за сега за господари на ефира. Това съм аз, Боби Ваклинов. Е, опасен е тоя Боби Ваклинов, малинко. Дебне и хваща. Питбул. От всякъде. Благодарим на полицията за тяхното съдействие при задържането на измамника Борислав Иванов. Предстои да видим дали ще имаме повод да благодарим и на съда. Да. От прокуратурата в Кюстендил ни информираха, че по случая текат следствени действия, дано да не изтекат некъде другаде и на територията на няколко други града. Съвсем скоро, скъпи приятели, ще ви покажем и човека, чиято снимка е използвал Борислав за фалшивите си профили.